Бълхите са преносители на тенията Dipylidium caninum, най-често срещания цестот при котките. Ларвата на Dipylidium caninum се пренася в тялото на бълхата. Ако котката сдъвче досадна бълха докато се чисти, ларвата се освобождава и поема през стомаха към червата. Там ларвата на тенията се прикрепва към чревната мукоза посредством главата си. От тук започва развитието на ларвата до полово зряла тения. Възрастните тении се състоят от глава, която служи за прикрепване, и шийка, последвана от продължителна верига от сегменти, наречени проглотиди. Всеки проглотид представлява самостоятелна единица, съдържаща стотици яйца. Зрелите сегменти пълни с яйца се отделят един по един и се изхвърлят в околната среда чрез изпражненията. Понякога лесно се забелязват като малки продълговати форми, подобни на семена на краставица или зранца ориз. Попаднали в околната среда, проглотидите изсъхват и се спукват, освобождавайки яйцата на тенията. Ларвите на бълхите поглъщат яйцата. Докато ларвата на бълхата се развива, яйцето в нея се превръща в ларва и цикълът започва от начало.